Вижте само колко сочен и пухкав става отвътре. Комбинацията от ябълки и кремообразна извара е уникално вкусно. И честно, трудно да се спрете само едно парче. Днес ще ви покажа как да направите лесен домашен ябълков сладкиш. За рецептата ще ни трябва яйце, извара, ябълки, масло, брашно, захар, кисело мляко, ванилия и бакпловер. Започваме като разбиваме мекото масло с захарта до пухкав крем. След това добавяме яйца едно по едно, а после кисело мляко. Добавяме брашно, ванилия, бакпловер, разбъркваме гладка смес. Накрая слагаме нарязаните ябълки. Отделно приготвяме кремообразна смес с извара и забравих да кажа и пудинг ванилия използвам като добавка, която прави сладкиша още по-мек и вкусен. Ако харесвате лесни и вкусни домашни рецепти, абонирайте се, за да не изпускате следващите видеа. Продължаваме.